Легендарният треньор по вдигане на тежести Иван Абаджиев бе награден по случай 83-годишния му юбилей от Министерството на младежта и спорта, както и от Община Младост. За успехите си като наставник на националния отбор той получи специален пакет от заместник министъра на спорта Калин Каменов. Тържеството се състоя в спортното училище на ЦСКА, откъдето тръгва пътя на Абаджиев в спорта и събра някои от най-големите негови възпитаници, като Борислав Гидиков, Неделчо Колев, Нено Терзийски и Иван Иванов. Иван Абаджиев даде специално интервю за Канал 3, в което обясни какви са причините за липсата на успехи в българския спорт в последните години. Каква е причината на това падение в българския спорт към момента? Причината е много жестока. Причината не искат големите държави да бъдат побеждавани от малки като България държава. И това е нагласено. Това аз нося едни документи за Нешка, но тя не дойде, била болна. Правени са изследвания на умишлено на нейните състезателки. Трябваше да бъдат уличени в това, в неправилна подготовка, изтощени. Там им измерват адреналина, който остава след тренировки в организма, норадреналина и други там показатели, които показват, че са били изтощени. Въпреки това, показателите не са много лоши. Но те, понеже не са до крайност. Но те действително се уморяваха. Те изпадаха в състояние на стрес. Но без стрес адаптация няма. Тук е въпросът е до каква степен да бъде докаран стреса. Има стрес-лимитираща система, която не допуска да прехвърли тази граница. И затова страха от претоварване при умора е напразен. Точно това искаха да докажат, че тя ги изтощава, изморява. А носеше много-много медали на България. Може ли изтощен организъм да печели медали? Има ли заговор срещу България за това да няма такива успехи? Аз съм убеден, че има. Цялото интервю с Иван Абаджиев очаквайте в утрешното издание на Спорт в обектива от 21 часа и 10 минути.